Здравейте хора, в днешното видео ще ви разказвам за автобус 101. През 1993 е открита линията от автостанция Орландовци до обръщалото колело в квартал Илиянци Ж.П. Блокове. През 1997, по-скоро през 1980. Хора, искам да почна от начало. Ще ви покажа. Да. Хора, тук ще кажа един мой приятел нещо, ама на телефона си, защото играе рол. През 1972 е от кръстовището Гео Милев Ситянково и обръщалото колело на ВМА, нещо си там. През 1976, по-скоро в 1973 линията е закрита. През 1000 и някаква си година линията пак е същата, само че до обръщаване, но колело при Хюндай България. Булевард Рожен, квартал Илиянци, квартал Требич, град Нови Искър. Така е бил. И през 1986 линията е закрита. През 1993 линията се открива, само че до автостанция Орландовци и обръщалото колело в квартал Илиянци Ж.П. Блокове. През 1997 година линията е закрита. Но през април месец 2001 година е от Централна гара на адреса на Надежда, булевард Илиянци, обръщалото колело в квартал Илиянци Ж.П. Блокове. Нека да ви разкажа и за подвижния състав. Хигер нещо си. Хигер Q 632 КЕФ 28 и Ютонг ЗК 6126 ХГА БМЦ БЛД 220 ЛФ МАН СЛ 232 Мерцедес О 305 МАН СЛ 200 и хора, това е видеото. Абонирайте се за канала и утре ще направя и дайте лайк и утре ще направя видео. Не, още сега, ама някакво друго. Айде, качвам го.